така, на къде вървим след чутото? Има ли въобще някакъв шанс 50-то Народно събрание да излъчи правителство или вече повече от ясно, че летим към нови избори? Защо след всеки изминат ход нещата стават все по-зле и изглежда, че всеки ход е губещ? По темата ще говорим с Валентин Вацев, геополитически анализатор и свидетел на целия демократичен преход у нас. Здравейте, господин Вацев. Здравейте. Кажете, къде да търсим причините за това, което се случва в страната ни? По-голямата част от партиите, виждате, се разпадат, раздират се от вътрешно-партийни проблеми, конфликти. Загнива ли партийната система? Самата политическа система на България е в дълбока системна историческа криза. Всички системни партии са в тежки вътрешни противоречия. Доскоро може да се каже, че ДПС прави изключение, но не, вече няма изключение в ДПС. Българската партийно-политическа система е тежко колабирала. И истинският въпрос в наше време не е... защо стигна до този колапс? Това е особеността на прехода. Значи, авторите, бащите на прехода, които аз случайно, но познавах лично, вярваха, че като вземеме определен обем социалистическа собственост и я раздадем тая собственост на определен брой наши хора, проверени хора, ще се получи буржуазна класа. Това е абсолютно идиотската, антиисторическа и глупава идея, че класата, която и да е класа, в случая класата на собствениците, буржуазията, ще се получи от разпределяне на имоти. Тоест, това беше великия скок на българската номенклатура, но номенклатурата като съсловие да стане клас. Това се провали. Българската номенклатура се провали за гръм и трясък. Буржуазна класа не се получи. В България истинска буржуазия няма, има компрадорщина, разбира се, но това е съвсем друго нещо. Компрадора не е буржуазия, както дървения кон не е кон. Така че тук не бива да търсим причините вътре в ДПС, макар че там, разбира се, си има свои причини хората. Значи, системната партийно-политическа структура на България се провали и то беше предизвестено. Теоретиците го знаят, не само аз. Българските политолози би трябвало да знаят или да се досещат за това какво става. Първата велика цел беше да стане съсловието, да стане класа. Това е провали се тази идея. Класите не се появяват така в историята. Класите идват по друг начин в историята. И второто беше голямата мечта на Запад да ни приемат като равни. Те първо от това се отказаха. Никой не прие българската оядена номенклатура като равни. Така че двете исторически задачи на бащите на българската перестройка се провалиха. Останахме в руините на една недостроена, но вече разрушаваща се система. Защо обаче много анализатори се изненадаха от това, което се случи в Движението за права и свободи? За това, че се разпадна на две: ДПС на Делян Пеевски и ДПС на Ахмед Доган. Не, това първо ще става. Вижте, в ДПС няма никакви особени загадки. Това е стара системна партия, която тези проблеми отдавна ги решава, но дойде момента, когато те не могат да се решават тихо. Вижте, две думи все пак трябва да се кажат за Доган. Когато говорим за ДПС, без Доган не става. Значи Доган има историческа заслуга към България. Той в продължение на повече от 30 години системно и упорито пречеше на турските тайни служби да манипулират българските турци и да ги придърпват към Аналуатан. Доган е против това, той беше против това, сега според мен също е против това. Той внушаваше на българските турци, че те имат съдбата на български турци, че тяхната съдба е в България и това е историческа заслуга на този човек. За всичко останало Доган обаче се провали. Идеята му, че ДПС ще бъде центристка партия, либерална центристка партия, означаваше, че никой няма да спъва, никой няма да пречи на естественото имуществено разслояване. В България действат принципи и закони. Те не касаят директно ДПС, но ето ви основния принцип. В България бедните стават все по-бедни и все повече, а богатите стават все по-богати, но не се и увеличават. Тоест на мястото, където би трябвало да има средна класа, в момента там има процеп, там няма нищо. Българската средна класа се измива от историята и този процес аз не виждам как да не засяга ДПС. В ДПС се появиха обикновени турски дерибеи, които не са по-лоши и не са по-добри от българските дерибеи, и обикновени бедни турци. Разликата между бедните турци и бедните българи е, че турците са по-търпеливи. С мюсюлмански фатализъм те знаят, че трябва да се търпи мъката.
българите по-малко търпят. Да, но ето виждате сега, Делян Пеевски обяви, как да кажем, война на дерибеите. Да, това би могло да бъде лява революция. Да ги посочва, да ги разчиства. Добре. И виждате какво стана в движението. Нищо особено не е станало. Движението е на два полюса. В момента се води битка за контрол на цялото движение. Този процес ще продължи. Аз подозирам, че ДПС до месец, два, три най-много ще се разцепи. Работата е там, че аз не мога да повярвам на Пеевски, че той ще води истинска борба срещу дерибеите. Той самия е дерибей. С цялото ми уважение към него, той е идеалният български дерибей. Така че в ДПС ситуацията, процеса дойде до момента, когато тази системна, стара българска достолепна партия, тя е българска. Нищо, че има турците. Тази системна, достолепна българска партия започна да решава въпросите на богатството и бедността. Това е проблематиката на лявото и дясното в България. След като в БСП не могат да решат този проблем, защото те истински не могат да го решат, и затова от БСП остана само червена слуз. След като в ГЕРБ са решили този проблем, по-добре е да сме богати, отколкото да не сме богати, този проблем се решава в ДПС. Ще го решават на гърбовете на българските турци. Горките хора ще страдат отново, но аз съм чувал от тях, че нашата съдба е ние да страдаме. Това е класическата дилема на лявото и дясното в България. Казвате, че тази битка ще завърши с разцепление на ДПС. Организационно разцепление, ДПС което... на Пеевски, ДПС на Ахмед Доган. Те може би ще има нови имена. Просто това е възрастова особеност. Значи партии от този тип, центристски и либерални, не могат да не се разделят на богати и бедни, които нямат какво да си кажат. За първи път това стана в БСП. Само че тогава го преживяхме с лицемерие. Правихме си, че го няма. Първата проблема беше посочена още от незабравимия Стефан Продев, който говореше за червените бабички и червените мобифони. Друг въпрос е той какво е имал предвид с тези разкрития. В България действат обективни икономически процеси. Бедните стават все повече и по-бедни, богатите все по-богати, макар че не стават повече. Това е естественото имуществено разслоение на периферният олигархичен капитализъм. И в момента големия проблем на българските, но не политолози. Политолозите трябва по-скоро да гледат и да описват. Големия проблем на българските политици е, ако това е възможно, да се излезе от олигархичната система, в която България е потънала душия. За съжаление, единственият начин за излизане от олигархична система, това е възможно да се излезе от олигархичната система, в която България е потънала душия. За съжаление, единственият начин за излизане от олигархична система, който ми е известен, а това е опита от класиците, от античността, това е диктатурата. Аз не съм идеолог на диктатурата, но виждам как в историята, там където имало опасност от олигархия, са действали повече или по-малко ефективни диктатори. Вземете Турция, вземете Гърция, черните полковници, вземете Аржентина, моят любим пример. И има още десетки примери в света, където олигархията не се е реформирала, тъй като олигархията не подлежи на никаква реформа. Единственото, което може да се направи с олигархията, и това въжи 100% за България, това е демонтаж на олигархията. Така че аз приветствам усилията на Пеевски да демонтира дерибеите, които са олигарси по природата си. Друг е въпросът, че този процес не може да не мине през него. Този процес ще го смачка и него. Тъй като борбата с олигархизма е борба на живота и на смърт. Той разрушава човешки съдби, унищожава хора. Това е класическата дилема на периферният, недоразвит колониален капитализъм. Да се върнем в днешния ден. Виждате, продължаваме Промяната Демократична България, които по Конституция трябва да получат втория мандат за съставяне на правителство. Настояват за отсрочка от 3 месеца, за да продължи да работи Народното събрание по-дълго и да се приеме пакет от антикорупционни закони. Президентът казва, че ще изчака още няколко дни, за да чуе каква е позицията на останалите парламентарно представени партии. Чухме преди малко ГЕРБ какво казват. Следващите часове и дни ще чуем позицията на останалите. Да. Има ли смисъл в това? Има абстрактен смисъл, който е абсолютно несъобразен с конкретната реална българска политическа действителност. От ППДБ развиват практиката на добрия тон. Ние сме комуникативни,
ние сме за диалога, ние търсиме пътя напред, ако можем заедно. Нека да продължат да го правят това. Другите партии ще бъдат също диалогични, комуникативни. Аз очаквам от БСП да кажат: да, разбира се, ние ще участваме в обсъждането на вашите предложения, но никаква реална практическа резултатност няма да проистича от това обсъждане. Просто това е част от много широката и добре замислена пропагандна кампания на ППДБ. Те умеят да правят пропаганда, понякога е примитивна, разбира се, и семпла, но общо взето те са хората на успешната пропаганда. В момента това е пропаганда. Президента, според мен, аз се сещам какво си мисля президента в този случай. Той сигурно си мисли аман от пропагандисти, но той е длъжен да изслуша и другите. Първо ще изслуша ГЕРБ СДС. От ГЕРБ ще покажат една висока степен на комуникативност и на диалогичност. В смисъл, ние сме за всичко хубаво и сме против всичко лошо. Така че няма само вие да стрижете купони от пропаганда и ние ще участваме във вашата замислена пропаганда. Може на определен момент в следващите дни всички досегашни системни или антисистемни или полусистемни партии да участват в тази инициатива, да се поговори още, да се употребят още няколко тона общи приказки, в които ще печелят тези, които са най-пропагандистски културно. Това е ППДБ. При тях пропагандата е както дишат. В един момент нищо няма да се получи, тъй като в момента няма значим интерес в българския парламент да се изгражда правителство. На българския политически елит му хареса общо взето да живее в условия на служебни правителства. Освен това, тук има още един тънък момент. Подозирам, но аз не мога да го докажа това, подозирам, че българския политически елит, който адски не желая да участва в войната в Украйна, му е по-лесно да живее в условия на служебно правителство, което няма права да вкарва България в война. Служебното правителство е малко неловка ситуация, но от друга страна това ни пази от насилственото вкарване в война. Нека американският посланик да се сърди, но това е нашия начин, българския шопски хитър начин, да се измъкнем от украинската война. Аз говоря с няколко човека вече, умни български политолози, те казват: да, така е. Въпросът е колко време може да продължи българската не знам, мога ли така да кажа, българската безправителственост. Оказва се, че тя е удобна. Геополитически, служебните правителства с всичките си... Да, стигнахме до анализа на геополитическия контекст. Да. Днес новия Европейски парламент се събира на първо заседание. Имаме ново разпределение на силите в Европейския парламент. Тръмп се избра вице-президент, звезда на Републиканската партия, противник на войната в Украйна. Виктор Орбан, виждаме, прави совалки и се среща с световните лидери. Аз бих почнал с Орбан, който в пълно съгласие с досегашните си идеи показа новия облик на надеждата, която може да стигне до Европа. Значи, вижте, тук става дума за съгласуване на общи идеи и виждания за развитието на света в Китай, в Турция, в Москва и в Вашингтон. Тоест, Орбан, когато ние сме свикнали да го разглеждаме като провинциална екзотика в Европа, защото кой обръща внимание на Унгария? Орбан се оказа предвъзвестител на една нова надежда и на едно ново начало, което абсолютно касае Европейския съюз. Европейския съюз, нека две думи история да отделим за историята. Европейския съюз до сега се развиваше като федерация. Това е старият троцкийски идеал на европейските интегратори, да се умъртви националната държава и Европейския съюз да стане Съединени Европейски щати. Това е мечтата на европейските троцкисти и на българските троцкисти, защото ние също ги имаме. Орбан винаги бил против това нещо. В Европа има други, които в момента дори не са намерили точното име за себе си. Аз се надявам българското участие да им помогне да формулират своето саморазбиране, своето самоописание. Това са наистина патриоти, но това са хора, които предстоим да намерят някаква по-кратка езикова форма да обозначат това, за което се борят. Те се борят за спокойно и творческо развитие на националната държава. Тоест, те са против троцкийския налуден идеал за унищожаване на националната държава. Това е истинският троцкизъм. В Европа вече има организирани сили, които не крият своята готовност да се борят точно за това. А знаете ли какво е всъщност това? Това е новата надежда на Европейския съюз.
Ние видяхме какво може да се получи и какво се получава от федерализма, от европейския троцкистски федерализъм. Гние на Европа морално, политическо, социално, културно, екзистенциално. Така че ако тази надежда се осъществи, а нейн възвестител е Орбан на този етап, може би ще има и други, но за сега той е главният. Ако тази надежда се реализира, ако тя получи по-зрицан, по-зрими форми, това говори за нова надежда за Европа. Това говори на хората, които се интересуват от европейската интеграция. Това говори за нови шансове, за ново бъдеще. Тук не става дума просто за Орбан. Той е европейски успешен политик, когато го избират няколко пъти, безпроблемно. Той може и да слезе някого от политическата сцена, но тук става дума за нещо съдбовно, геополитическо и историческо. Става дума за нов тип европейска интеграция. С гръб към измамните тези, към измамните лъжи на соросоидността и на троцкизма. Така че ние живеем в условията на нова надежда за ново начало. Надежда за ново начало, да. Ако вървим към избори, нали, това изглежда по-вероятното. Да. Може ли да станем свидетели, господин Вацев, на рисков ход от страна на президента? Румен Радев да напусне Дундуков 2 преди да изтека втория му мандат и да се пусне в политиката на калния политически терен, както го призовават останалите? Да, това е възможно. На теория това е възможно. Но ако президента има нещо от това, което обикновено се нарича политическа интуиция или втори политически поглед, той няма да бърза. Значи има заинтересувани кръгове, не просто личности, има заинтересувани кръгове в България, които виждат своя тясно групов интерес в заставането за гърба на президента и използването на президента като бургия, като режещ инструмент, който да пробие действителността и да излезе от другата страна. Аз предполагам, президента не е... Той е военен. От военните са читави хора, те са едни от най-позитивните хора в България и навсякъде е така всъщност с военните, но най-трудно се става политик от военен. Значи президента все още не е напълно адекватен, напълно зрял политик и затова може да се поддаде. Как след 7 години в президентството, даже вече и повече? Не. Военни има нужда от 14 години президентство. Вижте, президентите са друг тип хора. Това е друга антропологическа същност. Те са позитивни хора, те са отговорни. На тях можеш да се довериш за всичко. И за съпруг, и за партньор, и за шеф на фирма, и така нататък, и така нататък. Но те не са политически личности. Затова е един обикновен дърдорещ Петър Стоянов. Той беше обикновен български дърдорко. Беше успешен български президент. Вземете същото, само че без да се смеете, с Росен Плевнелиев. Той също отговори на всички изисквания за българския политически живот. А иначе Плевнелиев, аз извинявам, разбира се, моите уважение, но Плевнелиев е смехотворна фигура. Така че, може би президент има нужда от още малко стаж като политик. Разбира се, той сам трябва да решава. Вероятно ще пита и жена си, както културните хора правят съветът с жените си. Но ако успея да го накарат да излезе на политическото поле, не е проблема, че е разкалено, то наистина е кално, не е там проблем. Работата е там, че той трябва да се яви в българския политически пейзаж не като едно голо присъствие, авторитетно, убедително, но присъствие. Ако той ще участва в българската политическа съдба реално, а не само през микрофона, той трябва да е готов да участва в най-важното свещенодействие на българската политика днес. Това е деолигархизацията. Това е промяната на олигархичния фатален български модел, който ни унищожава. Готов ли е президента да демонтира българската олигархия? Ако е готов да заповяда, повечето от българите ще бъдат на негова страна, защото ще видят там надеждата, която толкова много им трябва. Но ако не е готов, ако ще говори само с загадки, нека да завърши политическото си образование с един пълен втори мандат президентски.